Йоу! Здравейте, банда, и добре дошли в епизод номер 4! Епизод номер 4 на From Zero to Hero. Така, искам да започна този епизод с едно голямо извинете, понеже Capture Card реши да се направи малко майтап в мене. И когато съм си мислил, че тя е записала, всъщност не е записала. С което искам да се извиня, че просто съм изиграл няколко мача и те не са записали. Но не се притеснявайте, ще ви информирам с това какво е ставало. Също така ще го направя така, че да видите от последния епизод колко, с колко мача, нали, какъв. Колко победи, загуби и равенства сме имали, и сега да видите колко победи, загуби и равенства имаме, нали, да направите преценка. И наистина се извинявам, но просто това е техника, не зависи от мене. Мисля, че направих един офлайн матч, с който да върна малко фитнес на момчетата от отбора. Направих и няколко онлайн матча, както сами можете да видите ето сега. Вече сме в дивизия 9-та, което е перфектно и имаме 4665 коина. Така, сега искам да ви покажа това, което става в трансфер листа. Това са продадените работи, така да го кажа. Значи това е продадено след като разбрах, че вече че не се е записало нищо. При това също имаше доста продадени неща. Бяхме стигнали към 10 000 коина, малко под 10 500 коина бяхме стигнали. И понеже прочетах вашите коментари, много от вас искате да направя BPL отбор, и аз преди бях попитал каква формация искате да бъде BPL отбора и какви играчи искате да има. Много от вас коментираха много различни неща и поради това ми хрумна идеалната идея да направя точно този отбор. Както виждате, той е, не знам, в моите очи той е доста хубав отбор. С Бентеке отпреде, заедно до него е Ленс отляво от него, надясно от него е Ламела. Централен атакуващ мидфилдър имаме Ериксен, наляво от него Хендерсън, надясно от него Фернандиньо, Кериан Гип, Гари Кейхел, Зума, Дармиан и Беговит на врата. Така, това отбора, значи този отбор стигна до решението, че е по-добре да направя един хибрид от всичките ваши коментари. Смисъл да взема по един-два играча, по един-двама играча от вашите коментари и да го сложа в отбора. И смея да кажа, че стана наистина много хубав отбор. И то без никакъв майтап. Както виждате, както ви бях казал, бяхме направили около 10 000 коина и успях да купя доста голяма част от играчите. В момента имаме 4665 коина, нали толкова бяха? Да. При което мисля да купя или Гари Кейхил, или Ериксен. Готово, купихме си Гари Кейхил. Вече отбора е готов. Ето го отбора, напълно готов е. Нямам какво да кажа, просто нямам търпение да играя с него. Изглежда наистина невероятен отбор. И това е като цяло отбора. Сега мисля да го напълня с играчите от другия отбор, от втората лига на Англия. Всеки на 99 фитнес. Добре. В същото време мисля и да отида и да си купя няколко контракта, понеже нямам много контракти и ще потрябва. Смятам да купя контрактите, ще преместя играчите от друга отбор в този като резерви да си вземат и те фитнес момчетата. И влизаме в следващите две игри онлайн в дивизия 9. Така, отново искам да се извиня, приятели, за неудобството, което Capture Card-та ми създаде. Но нямаше какво да направя, съжалявам, наистина техника е, няма какво друго да кажа, смисъл освен че е техника. И това е като цяло. С вас ще се видим след малко, когато намеря опонент и почнем да играем. Така, банда, то противник ще ни се падне. FC Topic има пълен BPL отбор, също като нас, само лето него е по-различен. Виждам доста играчи от Newcastle, Солнци, има доста стъпнен отбор, да видим как ще се представим срещу него. Кейхил, удар, гол! Първи гол в 3-та минута и 41-та секунда. Гари Кейхил. Само едно не можа да разбера, какво прави там. Само това не можа да разбера, защо той е там. Какво беше това? Какво беше това? Какво беше този пас? Инкс. Добре, Бегович, защо? Защо пускаш? Защо ги пускаш тия голове? Инкс не трябва да те затрудни. Ето на, защо го пуска ти? Вау, Бегович, най-накрая успя да спасиш ли ме, приятели. Браво, браво, браво.
края на първото полувреме, приятели, 4 удара за мен, 2 към вратата, 3 удара за него, 3 към вратата и той има 2 гола, което малко не мога да го забравя. Повече съм държал топката, повече ме е фаулирал. Явно човека иска много жестоко да спечели, да се надяваме, че малко ще го затрудним с тази задача. Оля Боже, Бегович, браво, не спя да опуснеш гола. Браво, доволен съм от тебе. Ламела! Браво е, Ламела! Браво е, браво е, браво! Щупим краката на всички тебе! Браво е, Ламела! Вижте го, цак! Разбира се, Вор ще спаси. По-просто няма как да не успеем да спаси, но втория удар вече не успя. Хендърсън за топката. Ще го изпълним. Няма да го подаваме. Ламела, защо Ламела? Добре, айде с Ламела. Че ето така. Оле Боже, какъв гол ще остане това с удар от с рикошет от стената, ще остане много красив удар. О май гад, Ламела! Ламела, съсипа го, чупи му всичките колене. Так? Вау! Ламела с супер красивия гол. Така, тази игра, не знам, според мен мога да кажем, че сме спечели. Край на матча, 3 на 2. Много добра игра стана между другото. Отбора още не съм свикнал да играя с него, но се получи много добра игра. Ламело им щупи краката на всичките. Просто останаха да си мълчат момчетата. Словно е тук първия гол, мисля, че ти първия гол ли беше? Да, първия гол на Гари Кейхил, който не знам между другото какво правиш там. Не съм, мисля, че не съм такова, съм се направил на стройките. Така че сега това ми се направил Ламела, мене Вон с трай за спасявания, Бегович с 6. Макар че не знам Бегович откъде ги получи тези 6 спасявания, при което той, защото той вкара пусна две топки вътре в вратата още в началото на играта. Но както и да е. Печелим едни 706 коина, които ще дойдат перфектно. Мисля, че доста добре съм се представил. Смисъл 14 удара, 10 към вратата, 54% съм държал топката в мене. Да, като цяло мисля, че доста добре съм се представил. Първите ни 3 точки в тази дивизия и имаме 1391 точки, което ще рече, че нещо се е продало. Да, продали са няколко играчи, окей. Други се продължават да се продават. Така, сега, мисля да направя още една игра с този отбор. Не, всъщност мисля да смина с другия. Точно така, ще смина с другия. За да може тези да се починат и да им се възвърни фитнеса. Така че да, това мисля да направя в момента. Се надяваме, че ще спечелим и нея игра, но като цяло съм много отборен от отбора, само набързо да се направя на проекта на играчите и с вас ще седим в началото на следващата игра. И така, приятели, почваме втората игра. Играем срещу Брестия FC. Не знам какво да очакваме. Аз играя с отбора от втората лига, английска лига. Добре. Добре, тук виждам малко италианска, малко BPL, малко турска лига. Не е зле между другото отбора му. Явно и той си прави ролото горе, то се вижда. Но отбора му със сигурност не е лош. Надявам се да успеем да спечелим без никакви проблеми и ще видим какво ще стане. Моля! Честно ти мина през краката! Вау, не знам на моя отбор какво му става, не играе както трябва. Момента през краката, не мога да повярвам. Нямаше, нямаше да спали съдя! Уау, то се вижда как... О, лепо. Виндер Кат, сериозен ли си бе човек? Щях се мога да мина половината от терена. То сме се сипва, откъде? Що ми дойде такъв противник сега в момента? Край на първото полувреме, 12 удара, 10 към вратата, боже мили. Те, се успокоим, второто полувреме може би ще изравним. Макар че според мен нямаше дуспа, даже амари. Както и да е. Добре, тази игра приключи. Тази слаби със сигурност би просто да е по-добър от мене. Няма какво да говорим. This is Sparta! Съжалявам, приятел, обаче без да исках съдя, стига ли съдя.
Стига нещо уяве. Край на матча, бима, няма как да не ма би. 4-4-2, не знам, този отбор е, не трябваше да имам никакви затруднения с него, просто той беше по-добре явно. Слабо представяне на мое, от моя страна, 562 коина печелим, 17 удара, 13 към вратата. Както и да е. Така, приятели, имам и 1952 коина. Това бяха двете игри за днеска. Това е епизода за днеска. С ваше се рима в следващия. Също така не забравяйте да проверите моите приятели от Prank България, да видите с техния рот горе как върви. Обзето това е за момента. Не забравяйте да коментирате вашите предложения с тези 1952 коина какво да направя. Дали да започна нов отбор, дали да купя контракти или да събирам за нещо. Съм долу в коментарите няколко часа, така че спокойно можете да коментирате и аз съм там. Завтра се видим в следващия епизод и това е от мене. Чао, чао!